идеме до площада на Свободата, Стара Крайубав. Ово е тук музей за арменската история. Они си имали много богата история. Армения е първата християнска държава в света. Това е огромна фонтана. Тя е владата на Армения. Одеме на те пазара. Дойдеме до taj пазаро. Армения е единствена държава в света, в която шахов изучува изходите. Но той има они някакви светски права. Тиграм те постоянно, он е най-добър. Големата църква Свети Георги Ламинатор. Значи това е най-голема църква в Ереван, ама речи си въобще не е декорирана. Ово е некои арменски херой от 18 и 19 век, така нещо. Голем Троянски цар.